След родилната депресия, по дефиниция в големите книги, е състояние, което продължава повече от 2 седмици. Жената се чувства много тъжна, има проблеми с съня, или спи прекомерено, или не може изобщо да заспи. Отбягва социални контакти, отдръпнала се от нещата, които са и носили преди удоволствие в ежедневието. Може да има мрачни мисли. И много важно е, че тези симптоми продължават повече от 2 седмици и всъщност пречат на ежедневните грижи, както за нея самата, така и за бебето. През моя личен опит, това, което мога да кажа, че ти знаеш, имаш абсолютно всичко, което си искал, но вътре в тебе е празно. Нали, има една такава голяма зейнала дупка яма, в която всъщност няма с какво да я напълниш. Здравейте и добре дошли в този епизод на Пространство за споделяне. Аз съм Даниела, психотерапевт, майка чрез инвитро и жена, минала през собствения си предизвикателен път към това да стане родител. Това е пространство за споделяне, където споделяме болките, премеждията, но също така и надеждата и любовта, които неизменно са свързани с преминаването през инфертилитета и през затрудненията и през репродуктивните проблеми. Гост днес ни е Стела Дончева от Перимама. Здравейте, казвам се Стела Дончева и съм психолог и психотерапевт. Един от интересите в тази професия са перинаталните психични нарушения и работа с родилна травма. Също така съм фасилитатор в семейни констелации, гешталт терапевт под супервизия и още доста интереси. Така съм събрала под една мишница. За мен е изключителна чест и удоволствие и радост да ти бъда днес гост тук, Дани. Изключително много се вълнувам да заснемем този подкаст, именно поради важността на самата тема. Много ти благодаря за топлите думи. Искаш ли да разкажеш малко повече за това, какво те въвлече в това, което правиш? Как започна да се занимаваш с това, което правиш? Аз обичам да казвам, че всъщност психологията сама ме намери в един така път, когато опитвах да разбера по-добре себе си и колкото и егоистично може да звучи, всъщност тръгнах от това да разбирам по-добре себе си, разбирайки последствие по-добре светът. То май така става често. И аз така мисля. Да. Перимама, както обичам да казвам аз, е третото ми дете, което се зароди след мои лични преживявания, след първата ми бременност. Бях в една доста тежка следродилна депресия. Не получих или не знаех къде да потърся всъщност достатъчно информация, достатъчно подкрепа в това как и какво всъщност се случва с жената след като роди. Хормоналните проблеми, социалните промени, психологическите промени, цялата тази палитра от емоции, чувства, от малкото старо ти, от новото ти и така се зароди тази идея в мен, че всъщност това е тема, за която трябва да се говори. Жените трябва да имат едно такова сигурно пространство, в което да се чувстват добре, да не се чувстват виновни, защото вината е една от, може би, най-честите емоции в майчинството, дали свързана с следродилната депресия или не, но тя ни съпътства така в ежедневието. Така е. И в търсене на себе си преминах през различни интереси, хобита, пътища, докато не се спрях на това, което е днес и което се опитвам да създавам напред. Искаш ли да ни разкажеш малко повече за това какво представлява следродилната депресия и как се проявява тя? Следродилната депресия е нещо много повече от тъга. Много често го бъркаме с това просто да сме тъжни, да не се чувстваме добре в днешния ден. И много интересно тук да отбележим, че всъщност 80% от жените в първите 2 седмици, от 2 до 3 седмици след раждането се сблъскват с така наречената бебешка меланхолия или бейби блуз, което има доста припокривна симптоматика след родилната депресия, но голяма разлика е това, че тези симптоми отшумяват от себе си в рамките от 2 до 3 седмици след раждане и не пречат на ежедневните грижи за майката и за бебето. Не знаех, че толкова голям процент всъщност от жените минават през такива предизвикателни моменти в точно най-ранните седмици след раждането. Да, и това чисто до голяма степен се дължи на хормоните, защото когато през цялата ни бременност естрогена и прогестерона те така се държат в едно високо ниво и в момента на самото раждане те просто рязко спадат. Просто може да си представиш една отвесна линия надолу и всичко се променя, нали? За един миг, окей, това бебе си го чакал и то вече е в прегръдките, обаче какво правиме сега, нали? И има този един момент, в който на жената, колкото и да иска от това дете,
тя изпада малко в такъв момент на шок, в момент на объркване, на несигурност, ще се справя ли, нали? Да. Вече бебето е в ръцете ми. Доста често срещам, 80%, това е голям процент. И всъщност как Перимама подкрепя жените по време на този следродилен период, който така може да е по-предизвикателен? Ами към момента в Перимама имаме 2 безплатни групи за подкрепа, които са онлайн, с идеята да могат жените да се включат и да споделят това, през което преминават в момента. Защото има един момент в майчинството, в който да, може би имаме този кръг на подкрепа от приятели, от роднини, но всъщност понякога се чувстваме много самотни в това, което минава през мислите ни. Да. И така се опитвам да създам едно сигурно пространство за всяка една новородена майка, както аз обичам да ги наричам, да споделят за ежедневните си предизвикателства. Ти всъщност отваряш една много значима тема и тя е за подкрепата и за източниците на подкрепа в този следродилен период. Какви са според теб източниците на подкрепа за жената в следродилния период от гледна точка на следродилната депресия, така че тя да може да се почувства подкрепена? Темата за следродилната депресия смятам, че е доста по-комплексна от самата подготовка на жената. Тя включва до голяма степен социума, партньора, бабите, дядовците и цялата подкрепа, която може да има една майка и професионалистите. Това, което аз съм забелязала, в последните години има подобрение, но преди 2-3-4 години изобщо не се повдигаше темата за това през какво преминава една жена след раждането. И отделно тук имаме тези така наречени социални концепции. Каква трябва да е майката, как трябва да се държи бебето, че трябва да обгрижва и бебето, и домакинството. И нали, това, което сме били преди, да е същото плюс бебето. И много малко се осъзнава, че всъщност сама по себе си грижата за бебето отнема цялото друго време и в един момент така приоритетите трябва да се наместят. Но това, което съветвам жените по време на бременност е да изградят това село на подкрепа. Да има отворена комуникация с близките, какво очакват, какво не очакват, как биха искали да бъдат подкрепени в това. И да намират малките или да се замислят кои са тези малки радости, които в момента им носят удоволствие и които биха прилагали след като се роди бебето. Защото да, ние влизаме в този така наречен бебешки балон, всичко изгубва времето, пространството, нали не го усещаме, но в един момент всичко това, след като се спука този балон, след може би 3-та, 4-та, 5-та седмица след раждането, се сблъскваме с реалността. И тогава тези малки моменти на щастие, на зареждане, да пълним нашата чашка така са от изключително голямо значение. Като това е нещо, за което може да се помисли още по време на бременността, нали? Как да може да се захранваме. Но след родилната депресия всъщност е много комплексна. Тук имаме биологични причини, имаме психологически причини, имаме социални причини. И каза, че големия процент на бейби блуз след първите 2-3 седмици отшумяват в някакъв момент. Отшумяват от себе си, да. А всъщност каква е разликата с следродилната депресия? Следродилната депресия, по дефиниция в големите книги, е състояние, което продължава повечето 2 седмици. Жената се чувства много тъжна, има проблеми с съня, или спи прекомерено, или не може изобщо да заспи, отбягва социални контакти, отдръпнала се от нещата, които са и носили преди удоволствие в ежедневието, може да има мрачни мисли и много важно е, че тези симптоми продължават повече от 2 седмици и всъщност пречат на ежедневните грижи, както за нея самата, така и за бебето. Това, което ти всъщност каза, че може да помисли жената още по време на бременността, някак тези толкова важни и значими неща, като значимите социални контакти, нещата, които ни носят удоволствие и така нататък, някак си в процеса на следродилната депресия отпадат. Да, защото просто там губиме фокус. През моя личен опит, това, което мога да кажа, че ти знаеш, имаш абсолютно всичко, което си искал, но вътре в тебе е празно. Нали, има една такава голяма зейнала дупка, яма, в която всъщност няма с какво да я напълниш. И много важно е да се отбележи, че жените страдащи от следродилна депресия, те преживяват симптомите като част от тяхната личност. Нали? И вината там е много голяма. Аз не се справям, аз съм лоша майка, защото така сега се чувствам. И всъщност всички тези симптоми имат подобрение, стига да се потърси подкрепа.
и помощ. Нали? И в това няма нищо срамно, нали? Което също ни води към социалните очаквания, към това, което е заложено в нашия социум, каква трябва да е една майка, да е винаги щастлива, да е винаги благодарна, да може да върши всичко, да отиде на 110 места, нали? Да изпере, да изглади, да сготви, пък и за бебето да се грижи. Някак точно така, както и ти казваш, нали? Усещането е, че всичките тези задачи по някакъв начин тежат изключително много на личността и тя сега какво да направи по-първо? Да се грижи за бебето, което е и основен фокус и приоритет, или да готви, да пере чорапи, да ходи на работа, да ходи на фитнес, да ходи на поредния там някакъв социален ивент, който примерно е обвързан с нещо, което на нея е значимо. И това всъщност много малко хора, според мен лично, осъзнават колко е трудно да се направи. Бих казала делегиране без вина. Защото ако имаш кой да ти смисъл, ако имаш откъде да си поръчаш храна, ако има кой да ти помогне с чистенето, нали, фокуса на жената, особено в първите месеци след раждане, е изключително бебето. Нали. Тя изобщо не трябва да се кара да върши нещо друго, за да може да е спокойна тя, да е спокойни бебето, защото децата са свързани с майките си до много дълго време. Нали. Не е само в този четвърти триместър, както се води тези първи 3 месеца след раждането, в които са все още бебето и майката са едно и се чувстват като едно. Интересното е, че напоследък забелязвам, например, за погачи или за някакви поводи, когато жената точно е родила и за нея и за бебето, вече и тук са популярни тези списъци с желания, какво би искала жената да получи, какво би било полезно за тяхното домакинство. Все по-често виждам чистачка да дойде вкъщи да изчисти поне веднъж, или да ми се сготви, или някой да дойде и да гледа бебето за 2 часа, за да можем аз и таткото да отидем навънка за малко, да се разходим. Което са всъщност едни съвсем нормални неща и нужди, които много се радвам, че жените вече успяват да си ги заявят и без срам да кажат, аз имам нужда от това елементарно нещо. Нямам нужда от поредния бейби локър или от не знам каква там машинка за отцветяване и така нататък. Ето това са значимите неща всъщност, които биха ни помогнали в този момент. Да, и това е нещо, което може да се подготвим още по време на бременността. Откритата комуникация. Кой кога да идва да гледа бебето или кой кога да идва да ми помага. Как се случва гледането на бебето? Защото особено в първите 40 дни, когато тези хормони отново са много бушуващи, всеки идва, гледа бебето, нали, особено по-близките ни роднини, пък някак си фокуса много се измества и ние оставаме доста пренебрегнати, така да кажа. Нали? Да, всички искат да видят бебето, никой не иска да види мама. Но това е и фокуса на следродилната грижа. Нали? Имаш един преглед на 6-та седмица, можеш ли да тренираш, можеш ли да се върнеш към нормална активност. Това. Да, така е. Изключително важно е да обърнем внимание на физическото възстановяване на жената, защото ние така 9 месеца, нали, бременността при всяка една жена преминава различно. Някои са по-активни, други не са, някои трябва да лежат повече, да почиват повече. Така чакаме момента на раждане с голямо нетърпение. Нали, ето сега раждам и се връщам към старото, към нормалното, ще тренирам, ще тичам, нямам търпение да сваля всичките килограми. Нали, това също е доста голяма тема в следродилната грижа и всъщност има един такъв модел от 21 дни, 7 дни в леглото, 7 дни до леглото и 7 дни около леглото, което аз мятам изключително важно да си дадеш това пространство, самото тяло да се възстанови, нали, не може да се намести, да се почувстваш малко или много отново ти и в това време да бъдеш ти с бебето, нали, грижата за бебето и за теб самата. Което пък води до тези 40 дни, които се срещат не само в нашите народни поверия, че 40 дни, първите 40 дни от живота всъщност бележат следващите 40 години, което може да си помислим как да бъдем малко по-мили и състрадателни към себе си и към това какво начало даваме. Много хубаво казано. Защо според теб и как би могла работата с психолог да помогне на жените по време на тяхното преживяване с следродилна депресия? Изграждане на ресурси. На ресурси да се свързваме вътрешно с себе си, на ресурси да комуникираме по-отворено с партньора, защото доста често забелязваме тази дисхармония, когато бебето се появи, фокуса се измества. И тук, говорейки за партньора, всъщност искам да отбележа, че по статистически данни 1 на всеки 10 баща страда от така наречените перинатални нарушения на настроението. Не е задължително да е само следродилна депресия, но мъжете също преминават през техните си
неща, мисли и с цяло това да влязат в ролята на бащи. И тази комуникация е много хубаво да се изгражда още преди с появата на бебето. Значи и за мъжете също, ако те усетят такава устойчива промяна в настроението, която продължава, както ти каза, повече от 2 седмици, имат задълбочени тъмни мисли или забелязват, че функционират по различен начин в ежедневието си, за тях също би било важно да говорят с психолог или с някой професионалист. Да, с подкрепа, да. Изключително важно е според състоянието, как да кажа, според ресурсите на човека, който седи срещу теб, да се подпомогне това благополучие на тази жена. Да, по някой път причините за следродилната депресия са чисто биологически, като тук говорим за хормонални промени. Особено аз съветвам всички мои клиентки, които тук-що са в периода на първия, втория месец, след като са родили, да изследват хормоните на щитовидната жлеза, защото те са изключително важни за тези така промени в настроението, сънливост, апетит. Така че това е един от хормоните, които е задължителен да се погледне някакво време, може би 2-3 месеца след раждане. Витамин D, витамин B12, с един от фолиева киселина, желязо. Това е много интересно и малко засяга и темата, която ти също отбеляза от гледна точка на грижата за майката в следродилния период, когато ние всички знаем, имаме един преглед на 42-я ден, в който горе-долу ти казва да, всичко ти е наред или там нещо, ако има или какво си направи. Но всъщност няма тази грижа и този съвет относно да, изследвай това, погледни, защото може да ти е полезно, може да ти е важно. Все пак, както и ти отбеляза, бременността е период, в който всичките хормони са в изключително високи нива. Друг път, в други случаи, въобще това не се случва в тялото на жената. И всъщност от този хормонален дисбаланс биха могли и други промени да настъпат в тялото на жената и би било логично да направим едно такова изследване. Но затова поне никой доктор, който аз така познавам и на кой съм ходила, не ме е насочил след 40 ден, пусни си ТСХ, пусни си пълен панел на щитовидната жлеза. Да, аз за първи път чувам. Да, но то всъщност много доста влияе изцяло на физическото благополучие и на психологическото също. Значи още един съвет за дамите, които са в постродилния период е отидете и следвайте тези хормони, защото е важно и защото е възможно всъщност чисто физиологично по този начин с тези физиологични показатели да успеят всъщност да преминат един такъв период с някаква заместителна терапия или с витамин D, с това, добавка. Което, все пак да се консултират с личния си лекар или с някой, но така, допълнителни витамини да приемат. Чудесно, да. Много хубав съвет. Благодаря ти. Защо е важна работата с психолог според теб за жените, за тяхното справяне с преживяването им на следродилна депресия? Най-краткият искрен отговор, който бих могла да дам, за това, защото може да спаси живот. Майчинското благополучие е от изключително важно значение за нейното бебе, както за семейната единица, така и за социума. Изследвания, които са правени в Европа и в Америка, казват, че 20% от жените с следродилна депресия имат шанс 60% да бъде привързано това с тревожност, обсесивни, компулсивни мисли, нали, като тези натрапчиви мисли, дали няма да нараня бебето си, дали бебето ми диша, нали, една такава постоянна тревожност, свързана с грижите за бебето. Отделно, следродилната депресия, изразена в майчинството, се изразява в много отбягващ стил към детето. Защото сме емоционално недостъпни, което от своя страна повлиява на когнитивното развитие на бебето. Има логика всъщност, защото през това време жената е изключително заета, чисто емоционалният ресурс е консумиран от тези мисли и тези тревожности и тя всъщност го няма този ресурс, с който да се свържи с бебето. По-скоро бих казала не емоционално заета, емоционално липсваща. То не преминават, нали, през моя опит и през това, което споделят и други мои клиентки, е това, че то няма емоция. Ти просто си празна. И което няма как да не се отрази на това, което даваш към своето бебе, към детето, към децата си, защото ти, нали, може... Не винаги следродилната депресия започва с първата бременност, може да е във втората бременност, в третата бременност. Това, че ставаш за пръв път майка, не означава, че е задължително свързано да изпиташ следродилна депресия. Значи всъщност това е друга важна тема, че никой не е застрахован и това, че например по време на втора или трета бременност за първи път се случва да имаме симптоми на следродилна депресия, отново не означава, че съм лоша майка или че нещо се случва и че всъщност нали, бихме могли да си кажем как така, аз 2 деца съм родила, изгледала се какви са тия неща, но всъщност е възможно и това не е нещо, което
мога да тропна с крак и да кажа, не, няма да ми се случи. Да. Не можем да знаем. Затова е хубаво да се гледа от комплексно, така както в днешно време е модерно холистичен подход към следродилната депресия. Би ли могла да споделиш малко повече за този холистичен подход? Факторите за изобщо да се сблъскаме с следродилната депресия, това са психологически, биологически и социални. Идеята е да намерим социална среда, да намалим очакванията към нас самите, защото мисля, че това е едно от така големите фактори в изпитването на тази вина, че имаме много големи очаквания към нас самите. И някакси не успяваме да ги преглътнем, нали? И този вътрешен критик в нас постоянно повтаря, че това не направи, така не се изправи, или сега не направи това по най-добрия начин. Аз си спомням с моите очаквания, с първото ми дете, че имах и очаквания, че бебето ще спи на еди колко си време, ще яде на еди колко си време, така ще се случват нещата. Всъщност реалността беше съвсем различна и тогава спрях да чета абсолютно всякакви форуми, групи и почна да се доверявам по-добре на интуицията си. Това, което може да повлияе също на преживяването на следродилната депресия, са големи загуби в семейството или на близки, може да са финансови затруднения, може да е предишна история на психични нарушения, дали на нея самата или в рода, нали, в близките. Може да е много травматично раждане. Всъщност това, което и ти засегна относно загубите, аз в моята практика виждам, тъй като при репродуктивните проблеми и при процедурите за асистирана репродукция, за съжаление се случва някой път да минем през множество загуби преди всъщност да износим и да родим една здрава бременност. И всъщност това, което виждаме е, че е много важно да се остави пространство за да се преработи тази скръб, да се изживее тази скръб от предишните загуби, защото всеки една такава опитност е загуба, независимо дали е имало всъщност бременност или просто провален цикъл или нали, този път не се е случило и така нататък. Всяко едно такова преживяване може да се преживее като загуба. Че всъщност е много важно да се остави пространство, за да може да се отработи тази загуба, точно за да не бъде в последствие да не избие в някакъв момент това вече, когато бебето е тук и сме живи и здрави и всъщност може да бъде допринасящ фактор. Точно така. За изграждане пак ще се върнем на темата за изграждане на вътрешни ресурси. Тук отваряш много голяма тема за скръбта, за промяната, която аз мога да я върна и личностна загуба, нали? Защото ние когато се раждаме като майки, загубваме частици от старото си себе си. Нали? Ние никога няма да сме отново жените без деца, без опити, без това първично желание. Така е, да. И имаме някой път старите ни очаквания към нашето второ аз, всъщност ги пренасяме и в този момент. И аз мога да очаквам, например, че ще стана сутрин и ще избягам 20 км, след това ще сготвя 5 манджи и ще отида на работа в 9 часа минуал през това време и ще успея и да се грижа адекватно за бебето, което всъщност чисто логистично няма как да се случи. Да, аз обичам да го отдавам като пример, че ние имаме една батерия, която е 100%. Обаче много често ни се иска, че на всеки един такъв интерес да даваме по 100%, а батерията е само една. Да. И всъщност трябва да намерим този баланс, къде да изразходваме тези 100%. Ако до този момент си отделял голямо време на личностно развитие, на тренировки, на фитнес, нали, сега вече това време може да намалее, нали? Няма да е отново примерно 30 или 40% от ежедневието, тя ще трябва да е 10%. И това окей. Да. И да почнем да ги приемаме тези неща, нали, всъщност, защото това всъщност е окей. Да бъдем мили към себе си. Това е много така ключово, което в света, в който живеем, нали, сме устроени или така ни е устроил той да случваме, да вършим и не чак толкова да притихваме. Докато след родилния период е един момент, в който така малко да си позволим да усетим това ново аз. И тук искам да ти споделя нещо така доста интересно за мен. В търсенето ми на отговори защо всъщност след родилния период е толкова сензитивен, толкова бурен на емоции, защото по време на бременност ние влизаме в едно такова състояние, повечето жени, в ваготония, което се казва, което активира вагус нерва, който знаем, че е отговорен за отпускането, за това да бъдем по-спокойни. И фокуса, нали, изцяло се променя в това дете да се роди здраво, нали, да е живо. Обаче, какво се случва пак под влияние на хормоните? Какво се случва, когато родиме? Нали, целият този стрес от самото раждане, излизаме от тази ваготония и всички травми. Тук говориме, че
травмите от нашето детство, дори от начина, по който ние сме родени, просто така ни залитат, замитат и ни връхлитат изведнъж. И което е много интересно, че може би с времето ние сме успели да се справиме по един или друг заобиколен начин с нещата, които са ни се случили до този момент, но раждайки, това просто активира всичко изведнъж. Това е абсолютно феноменално, което ми казваш. Аз също за първи път от теб го чувам, но изключително интересно. Да. И е нещо, което всъщност дава обяснение на много неща. На мен лично ми дава обяснение на много неща, за което ти благодаря. Просто почваме да се сблъскваме с неща, които са от нашето минало, нали? Много често в днешно време чуваме, че нашите деца не са нашите деца, нали? Те идват чрез нас в този живот. Да. И това, което всъщност те натискат в нас, са нашите собствени травми, което от само по себе си пък, ако не сме в особено ресурсно състояние или ако не знаем как да докоснем тези ресурси, които са вътре в нас, тогава почваме да вървиме по спиралата надолу, както аз обичам да го наричам, към недостатъчно добра, като не се справям, като не ставам, нали? Защото това са едни заложени модели. Тук отиваме в друга тема. Да, малко като преживяване на някаква криза, като преживяване на моменти, в които, както ти казваш, не се справям, нещо се случва, може това да задълбочи още повече тревожността, как аз, нали, какво да правя, как да вляза в това нещо. Какви всъщност кризите, които съпътстват едно раждане, за да може след родилния период, и които биха могли да допринесат за развитие или задълбочаване на следродилна депресия? Очакванията към нас самите и очакванията, които ние си мислим, че хората имат. Защото в днешно време, поне това, което аз съм забелязала, че много от нашето поколение има една такава тенденция за справяне с проблемите, като да си people pleaser, нали? Да можеш да угаждаш на всички. И това се отразява много на жените в този период, защото те не могат не си позволяват да искат помощ, като това значи, че не се справям. Нали? В някои случаи може да е страх, че някой ще вземе детето, защото тя не е достатъчно добра майка. Или пък, нали, ти толкова много си иска от това дете, а сега се чувстваш виновно. Нали? Какво се случва? Защо е така, както е? Докато тази амбивалентност също е много често изразена при, да не кажа 100, но може би при пак 80-90% от жените. Нали? Да изпитваме и най-голямата обич към това дете и най-големите съмнения, нали, изобщо какво съм направила. Дали съм направила правилния избор, дали сега е било момент, в който няма как по някой път да сме винаги сигурни, но е част от пътя и това чувство на вина е много ключово. Да, и тази несигурност, която ти също така малко загатваш от гледна точка на това, че аз как мога да съм сигурна, аз правя ли най-доброто за това дете, не виждам в момента резултата. Това съм споделяли са ми преживявания така, нали, хора и клиенти и приятели от гледна точка на аз как мога да знам дали се справям. Няма там, това не е като в бизнес среда, където имаме на 4 месечия финансов репорт, примерно, или нещо някак. Това е преживяване, което ни учи на малко търпение, смирение. Има един много хубав цитат, сега не знам точно кой го е споделил, но така го срещам в книгите, които съм прочела и аз обичам да го използвам, че родителството е изкуство, нали? То е като всяко друго умение. Не се раждаме с него, да, чисто инстинктивно, може би по някой път, нали, по-силно изразен този майчин инстинкт да оцелее бебето, но това не е родителство, нали? Това да бъдем родителите, които искаме да бъдем, защото много често се сблъскваме с тази дисоциация, да го кажа, или приличам на моите родители, или искам да съм противоположно, нали? И да намериме този нов подход към нашите деца, пак е свързан с вътрешна работа. Абсолютно, да. И аз също доста обичам да казвам, че родителството не е това детето на 4 месеца да го захраним, на 6 месеца да го отбием, на 1 година да почне да ходи, на година и половина да тръгне на ясла. Нали? Това не е родителство. А родителството е уникално вътрешно преживяване. Всеки човек сам на база на своя опит в живота, неговото уникално вътрешно преживяване на това какво е да е родител за него. Това свързано с преживяване, свързано с тревога ли е, с гняв ли, с тъга, с нещо неразрешено може би в него. Мисля, че и вярвам, че за това, както ти казваш, не е много добра идея. Естествено, хората обичаме да сме подготвени за някакви неща, колкото и книги да прочетем, колкото и форуми, колкото и истории от наши приятели, бременни, родили и така нататък, то е уникално. Това просто е нашето си уникално преживяване с нашето си бебе, с нашето си
с нашето си вътрешно единствено наше пространство. Да, и това, което аз така опитвам да насочвам жените поели по този път да станат майки, да се доверяват повече на себе си и на телата си. Защото мислим, както ти сподели, нали, четене, говорене, обсъждане, обаче какво всъщност чувстваме и успеем ли да се докоснем до тая есенция на кое е истина за нас, тогава нещата някакси просто се пускаме по потока, а не се опитваме да контролираме, защото контролът той е свързано с правилно и грешно. Нали? Това са някакви модели. Да. И те са така са се загнездили в нас, че понякога път доста трудно се пречупват. Нали? Това също е свързано с това да искаш помощ. Нали? Защо не искам помощ? Кой ми е казал, че не мога да поискам, например? Или да, ако поискам помощ, пък какво ще стане? Което е много, много голяма тема за жените, изпитващи след родилна депресия. Това да поискат помощ, защото те се отъждествяват с това, че са слаби, че това не става, че не са достатъчно добри, нали? Пак това чувство на вина. Кои са ресурсите, на които те биха могли да се опрат, за да поискат помощ? И как може платформи като Перимама, например, да бъдат от помощ? Перимама е в своето развитие и се надявам, че такава близко бъдеще ще има все повече ресурсен екип, който да подпомага жената във всеки един етап, по време на бременност, преди зачеване дори, след самото раждане. От нашите безплатни групи организираме срещи за подкрепа. Много е важно да изградим това село, което да ни обгрижва и може би да допуснем тази идея, че всъщност нашите приятели, които са били преди раждане, преди бременност, те няма да ни бъдат същите приятели, няма да ни бъдат толкова много близки приятели. Всъщност да се отворим, да създаваме нови контакти. Да. И да търсим, да не спираме да търсим това, което да ни донесе нашето вътрешно спокойствие или поне малко да подхрани душата ни. Защото майчеството по някой път може да бъде доста самотно, доста предизвикателно, но истината е, че всички ние малко или много с различен интензитет преминаваме през много подобни чувства, емоции, съмнения, несигурности. И когато ги споделим тези неща, те стават малко по-леки на душата, нали? Малко не ги носиме с такава голяма тежест, защото това вече не значи, че само ти не се справиш. Това значи, че е нещо нормално да не се справиш, да се съмняваш дали си достатъчно добра майка, дали си достатъчно добър родител, дали правиш нещата правилно. Да, тази вина и това съмнение може и някой път всъщност да ни изолира пък от гледна точка на това, че може би ни било срам или не бихме искали да споделим, че ние не се справяме, защото какво ще си помисли този и онзи, а всъщност ти казваш, че напротив, социалната подкрепа е много важна и всъщност вместо да се изолираме, всъщност поделянето би могло да бъде това, с което да ни олекне. Да, което разбира се, тук е важно да намерим хората, с които може да се чувстваме сигурни да споделим, защото обикновено има го този срам, нали, което пак аз не правя нещо както трябва. И другото, което е, че хората са много склонни да дават непоискани съвети, бързи решения и е важно да намерим хората, които могат да ни слушат с сърцата. Аз това, което използвам в моята терапевтична практика съм си го откраднала от едни американки, е да държиш тази жена. Нали? Просто да я държиш като едно бебе, защото това всъщност е нуждата на на всеки един човек да бъде поддържан в сигурно пространство за малко, да се чувства безопасно, че може да и това, което е. И с тези си чувства, с тези си преживявания, без да изпитва чувство за вина или за срам. Супер! Много добре звучи. При майчинството малко това е всепоглъщащата роля, която започва в нас да се развива, особено в този най-след родилния период. Но всъщност ние сме част от едни други взаимоотношения също, от партньорските взаимоотношения с партньора, който всъщност може да е и един от основните източници на ресурси на подкрепа в тези моменти, но някой път и не е така. Какви биха били твоите съвети и как партньор може да бъде подкрепа всъщност на жената в тия моменти? За мен пак бих казала, че най-важното е това и двамата партньори да са информирани какво се случва срещу положния, защото, както вече споменахме, мъжете също преминават през своята криза на идентичността и тук говорим, че да, техните промени не са на база хормони, но са на база на това дали сега ще могат да осигуря достатъчно прехрана за семейството, какво очаква социума от мен, нали? Как да бъда този
хем баща, хем мъж, хем да бъда професионалист. И те малко така има един момент на обида, защото фокуса се променя. Нали? Вече не влизат в тази двойка майка-бебе, така малко остават на страна. Но е много важно да споменеме това, че всъщност партньорската двойка е с по-голямото значение. Нали? Детето се ражда благодарение на тяхната любов и е хубаво да може да отделяме по някакви малки минутки на ден, особено в началото, нали, докато се адаптираме към новото ежедневие, към кой какво, как ще помага или грижи, или каква ще е споделената грижа, да си отделяме тези мънички минутки на интимност. И тук, когато говоря за интимност, нали, това не е само физическия контакт, това е, примерно, да гледаме нещо заедно, да правим нещо ново заедно. Нали? Интимността има няколко така сфери, не е само чисто от физическия акт на интимност. И това е много важен съвет. Може би това е хубаво да се говори и преди самото раждане. Нали? Сега нещата ще се променят, защото те наистина ще се променят. Какво очакваш ти от мен и какво очаквам аз от теб? Нали? Една такава открита комуникация без нападане. От обучения, на които съм била, съм си откраднала една много хубава техника. 5 минути аз съм си я кръстила, може би има други имена, но това, което да правим е седим аз и партньора един срещу друг, настройваме един таймер, 5 минути говори единия през преживяванията с аз. Аз тази седмица, примерно, бях много тъжна, бях много изморена, бих искала, нали? Какво ми се случва на мен. След 5 минути започва да говори другия партньор, нали, как е било при него, дали деня, дали седмицата, според това каква възможност имат. И след тези общо 10 минути двамата партньори стават и продължават с заниманията си. Да. Това, което е важно тук, нали, да не влизаме в тази конфронтация. Аз направих така, защото това завихряме една енергия надолу и всъщност не съумяваме да чуеме какви са истинските нужди на другия. Да, много хубаво звучи това всъщност. Много... И така, особено през първата година, когато все още се наместваме в ролите си на родители, на новите партньори на семейството, е много хубаво. Така, 10 минутки, дали всеки ден, дали един път в седмицата, всеки според нуждите и времето и възможностите, но е много важно да имаме открита комуникация с партньора. Без нападки, без обвинения. Просто да се опитаме да чуем всъщност с този човек какво се случва. Защото и с двамата по различен начин се случват различни неща. Да. Които все пак са малко общи, но и малко различни. Какви съвети би дала на жените, които се колебаят дали да потърсят помощ? Да не се притесняват. Може би това е едно от така спиращите неща, е, че всъщност аз искайки помощ, това означава ли, че аз не се справям достатъчно добре. Или колко зле, така съм си го кръстила, колко зле трябва да бъда, за да стигна до тая психологическа подкрепа. Дали е психологическа, дали е социална, дали да се включа в някоя група за подкрепа, дали да се включа в нещо друго, но според мен е много важно да намерят точно тази среда, която поне малко да ги изкарва от ежедневието, поне малко да виждат, че не са сами. И всъщност това са групите, които организираме ние. И нещо, което предстои, е нашата група за бременни, която скоро ще обявим, в която именно ще говорим за всичките тези промени по време на майчинство и ще изграждаме ресурсите, които да ни помогнат да се справяме по-добре след това. Да, аз много се радвам за това, че го каза, защото много се радвам, че ние двете с теб ще направим такава група, което е от огромно значение, мисля, за ако това, което сме изговорили до сега не е така постулало достатъчно информация от гледна точка защо е важно това, да си вземем грижа и да започнем да развиваме в себе си ресурси и механизми още докато сме бременни, мисля, че тази група също би така предоставила ресурси такива. Имаш ли наблюдения за протичането на следродилната депресия при жени, които са заченали чрез асистирана репродукция? От моята практика не, но това, което мога да си представя, че по някой път при тези жени чувствата са много по-интензивни, защото когато срещнеш проблем или предизвикателство да заченеш детето, което толкова много искаш, сблъсквайки се с всичките тези промени след раждане, тогава може би се чувстваш още по-виновно, още по-несправяш се, още по-нямаш право да изпитваш цялата тази палитра, която носи майчинството, заедно с себе си. Да, това е и моето наблюдение всъщност, че точно по този начин това, което малко го засегнахме и за не е доизчерпаната скръб, недоизказаната скръб, високите очаквания, които си поставяме,
за това какви прекрасни майки ще бъдем и какви невероятни бебета ще имаме и как всичко ще е цветя и рози. И също така това малко, че аз толкова много съм го искал, борил съм се толкова много за него, преминал съм през толкова интензивни физически промени, финансови, нали, финансово съм инвестирал в това нещо и всъщност то, когато се появи и аз независимо от себе си, от нещата, които ми се случват, както и ти каза, това са хормони, това е физиология, нали, има толкова много неща, които по никакъв начин не зависят от нас в това време чисто за преживяването и вината наистина може да е доста тежка. С гледна точка на сега как е възможно това? Аз толкова много го исках, това трябваше да е най-голямото щастие пък всъщност. Да, се чувствам, може би объркана и това важи за всички, че като важно послание, което бих казала, че нали, всяка една жена тя не е виновна за това, през което преминава. Че тя не е нейните симптоми и че е важно да искаме и да търсиме подкрепа. Защото има, въпросът е да си позволим да я получим също. Много ти благодаря. Благодаря ви, че отделихте време да слушате днес. Ако искате да споделите своята история или искате да получите информация, не се колебайте да пишете в социалните мрежи на Пространство за споделяне или да оставите коментар. Абонирайте се, за да не пропуснете следващите епизоди и споделете този подкаст с други, на които мислите, че ще помогне. Благодаря ви и ще се видим в следващия път.